Най-популярните парфюми. Едно видео, което нямах търпение да направя и ето, че му дойде времето. Преди няколко седмици ви показах новия си инструмент в сайта parfumen.com. Там има парфюмен съветник. Избирате си какво точно търсите, отговаряте на няколко въпроса за себе си и ще получите препоръки за 2 парфюма спрямо вашите изисквания и това, което сте задали към парфюмния ми съветник. И тук имам един скриншот на класацията на препоръчваните до момента парфюми от моя парфюмен съветник. До момента вече са над 600, но от тези най-препоръчвани парфюми от топ 5 аз имам 4 като цели бутилки и сега ще ги коментираме. Club de Nuit Precious е безапелационният номер 1 с 114 препоръки. Има ДНК-то на Club de Nuit Intense Men, например, свежото и дървесно, но и по-обрано, по-джентълменско, някакво по-луксозно, по-плътно и по-дълбоко, определено много по-трайно. Така че Club de Nuit Precious си заслужава, може би, първото място по препоръки към момента. Макар че съм малко изненадан. Не знам, май не от най-популярните парфюми, обаче пък 114 препоръки. Номер 2 е French Riviera на Mancera с 81 препоръки. Него го нямам на цяла бутилка, имам го на отливка, но пък мога да ви разкажа за него. Парфюм, който лично на мен ми харесва, но май не е за покупка на сляпо. Летен аромат с аромат на малко комбинация между сапун и слънцезащитен крем. Аромат на кокос и на плаж. Летен, допада ми, много е траен, добре излъчващ, ама има и доста оплаквания от хора, на които просто им ухая на слънцезащитен препарат някакъв. Рейхан Тера. Един парфюм, който определено не е сега за лятото, за жегата. Парфюм арабски, на който снимах първото видео ревю на български. Това е Рейхан Тера, много дълбок, много опушен, много дървесен, много тежък, вечерен, мъжкарски, за студено време, пиперлив, тръпчив, стипчив, гадричка шнепцето и ароматните сетива. 60 препоръки за него. Smoked Oud and Vanilla. Също аромат, който не е за лятото, опушен уд и ванилия. Разбира се, това е аромат на Алхамбра, така че според цената му няма как да има истински органичен уд вътре, но е докаран доста добре. И е точно това. Уд, опушено, дървесен и много ванилия. Много сладък аромат е това. Той пък има 41 препоръки. И петицата се затваря от Mancera Cedrat Blasé. Показвал съм го доста. Парфюм, към който често посягам. Парфюм за всеки сезон. Много готина, мъжка, елегантна, изчистена. Комбинация между цитрусов и дървесен профил. Интересен, траен, пак казвам, за всеки сезон, за всяка ситуация. 37 препоръки. Точно под него с 36 е мандарин Sky на Армав, така че хайде и него ще го покажа. Плодов, гурме парфюм, мандарини и карамел. А ти може да пробваш отново парфюмния ми съветник на parfumen.com и кажи как ти се струват предложенията му.